Здравейте с новините в 9. Германският канцлер Ангела Меркел е категорична, че предпочита нови избори пред правителство на малцинството. Изявлението си тя направи след провала на коалиционните преговори със свободните демократи и зелените. Няма нужда да подавам оставка, защото като отговорен политик искам да изкарам още един мандат начело на страната, заключи Меркел в интервю за две големи обществени телевизии. Канцлерът на Германия Ангела Меркел обяви, че не се бои от перспективата за нови избори, след като преговорите за коалиционно правителство се провалиха. В интервю за държавните телевизии CDF и ARD, тя каза, че няма да подава оставка като лидер на Християн-демократическия съюз и кандидат за следващ канцлер. Винаги съм казвала по време на предизборната кампания, че съм готова да служа още 4 години като канцлер на Германия. Сега опитът за формиране на правителството беше неуспешен, но това не е причина да се откажа от обещанието си. Провалът на преучвателните преговори за коалиция Ямайка между блока ХДС-ХСС, Свободните демократи и Зелените повдигна опасения за бъдещето на Меркел след 12 години на власт и може да тласне Германия в дълбока политическа криза. Меркел продължава да вярва, че коалиция между трите партии е била възможна, но приема решението на либералите да се оттеглят от преговорите. Ако бъдат насрочени нови избори, бих казала, че избирателите не поискаха това от нас, но ние ще го приемем и аз не се страхувам да се явя на тях. Никой не може да каже какво ще се случи на едни нови избори, но нашия блок Християн-демократически съюз, Християн-социален съюз ще се яви на тях единен, защото сме изгладили всички противоречия между нас. Меркел още веднъж потвърди, че предпочита нови избори пред варианта да бъде канцлер в правителство на малцинството. Но президентът на Германия Франк-Валтер Штайнмайер призова политическите партии да загърбят различията си и да се опитат да формират ново правителство. Актуално социологическо изследване от понеделник показва, че нови избори биха донесли приблизително същия резултат като вота от 24 септември, като най-вероятно зелените биха спечелили допълнителни мандати в Бундестага. Стотици пожарникари протестираха в Барселона срещу прилагането на член 155, което позволи на централното правителство да наложи пряк контрол върху автономната област. Огнеборците поискаха освобождаването на вкараните в затвора шестима бивши министри от каталунското правителство, както и Жорди Санчес и Жорди Куишарт, председатели на гражданските организации Каталунско национално събрание и Омниум Културал. Пожарникарите използваха жълточерните си шлемове, за да образуват огромна жълта лента, превърнала се в символ на солидарност с всички задържани под стража, официални представители и активисти за независимост. Президентът на Европейския парламент Антонио Таяни и председателите на 8-те политически групи в Европарламента пристигнаха на работно посещение у нас. Поводът за посещението е предстоящото българско председателство на Съвета на Европейския съюз. Днес Таяни ще проведе редица срещи. Програмата му предвижда разговори с министър-председателят Бойко Борисов, президента Румен Радев и председателя на Народното събрание Цвета Караянчева. На всички срещи ще го придружава министърът за българското европредседателство Лиляна Павлова. На срещата си Борисов и Таяни ще обсъдят задачите и отговорностите по време на българското председателство на Съвета на Европейския съюз, ключови теми за бъдещето на Европа, както и европейската перспектива и свързаността на държавите от Западните Балкани. След разговора ще се състои среща между членовете на правителството и делегацията, водена от Таяни. По-късно двамата с премиера Борисов ще дадат съвместна пресконференция. След срещата между Таяни и председателят на парламента Цвета Караянчева, председателят на Европейския парламент ще направи обращение към българските народни представители в парламента. По-късно Антонио Таяни ще обсъди на дискусия с български студенти бъдещето на Европейския съюз и очакванията на младите за развитието на блок. АЕЦ Белене е необходима на България и региона, но рентабилността е под въпрос, ако цената й надхвърли 10,5 милиарда евро, ако не бъдат постигнати лихви по заемите под 4,5% и ако пазарната цена на тока е под 68 евро за мегаватт час. Тези параметри от доклада на Българската академия на науките за бъдещето на българската енергетика, поръчан от правителството, коментира в студиото на темите енергийният експерт професор Атанас Тасев. От гледна точка на фактите и обстоятелствата към днешна дата, докладът на БАН
един фундаментален труд, твърди, че АЕЦ Белене е един жизнеспособен проект, коментира в предаването темите енергийният експерт професор Атанас Тасев. Според доклада, проектът може да бъде размразен, ако в него се инвестират 10,5 милиарда евро, разделени между държавата и частен инвеститор в съотношение 70 към 30. Тук се разглежда сценарий, при който наличното оборудване, плюс площадката, плюс въобще похарчените пари като ноу-хау, се оценяват на около 1,5 милиарда евро. Ако приемем, че 10 милиарда е пределната цена и съотношение собствен привлечен капитал 70, т.е. 30 към 70, това означава 3 милиарда, от които държавата прави апорт 1,5 милиарда, 1,5 милиарда стратегически инвеститор, останалото е привлечен капитал при цена не по-висока от 4,5 милиарда. При това положение е жизнеспособен този проект. Според професор Тасев, в следващото десетилетие в енергийната ни система е възможно да има недостиг на мощности. След 10 години ще имаме доста сериозна промяна на структурата на нашата енергетика, свързана с това, че очевидно ще трябва да се разделим с част от нашите централи на въглища. Не е ясно каква ще бъде съдбата на лицензиите, които са продължени за сега на 5-ти блок, а по-късно и на 6-ти блок в АЕЦ Козлодуй, те са 10 годишни. Но просто непрекъснато се усъвършенстват методиките с изискванията за ядерна безопасност на ядерни централи и света очевидно няма да търпи дълго време централи 2+, независимо от тяхната модернизация. Така че след 10 години ние можем да останем без ядерна централа. При излизане на енергийните мощности на топлоцентралите ни и двата блока в Козлодуй ще се отвори една голяма дупка в енергийната ни система. Затова е добре да се помисли от сега какво ще правим в нашата енергетика, мнението на професор Атанас Тасев. Армията на Съединените щати е започнала да бомбардира насажденията с опиум, маки и обектите за преработката му в Афганистан, като част от новата стратегия на страната за разрушаване на източника на средства за талибаните. Нанесохме удари в северната провинция Хелманд, за да ударим талибаните там, където ще ги заболи най-силно. По наркофинансирането им, заяви генерал Джон Никълсън, командир на водената от НАТО операция решителна подкрепа в страната. Чрез изтребители и бомбардировачи армията спусна бомби по лаборатории, където талибаните преработват мака в хероин, както и големи складове, където те пазят своята крайна продукция и където крият парите си и където се намира командването им, добави Никълсън. По думите му, талибаните печелят по 200 милиона долара годишно от производство на наркотици, като имат 400-500 нарколаборатории в страната. При настоящите удари били разрушени 10 лаборатории. И за финал нещо любопитно, Бионса е най-високо платената певица за 2017 година. За последната година поп-дивата е заработила 105 милиона долара, щатски долара. Успехът на Бионса се дължи на хитовия албум Lemonade и световното й турне. Класацията е на списание Forbes. На второ място е Адел с 69 милиона долара. Нейният албум 25 подобри рекорда за продажби през дебютната седмица в Съединените щати. Тази година тя завърши първото си голямо турне от 2011 година насам. Тейлор Суифт, която миналата година оглавяваше класацията с 170 милиона долара, тази година е трета с едва 44 милиона долара. Четвърта е Селин Дион с 42 милиона. Forbes съставя класацията за 12-те месеца от юни 2016 до юни 2017 година по доходите на звездите преди да бъдат обложени с данъци. Още новини в 9:30. Приятен ден!